Сериозен ремонт на Държавна опера Русе не е правен от създаването и през 1956 година върху основите на тогавашен църковен салон. В годините сградата пропада. Ако сега застанете и видите сцената, тя е от едната страна с 15 см по-ниска от квота 0, каквато трябва да бъде. В североизточната част си личат очевидни пропуквания на сградата. Също се забелязва в западната част, под фоайето на първата, на входната част, където са туалетните, в коридорите и въобще редица проблеми, които биха били сериозно застрашават сигурността на сградата. На 6 юли операта бе обхваната от огромни пламъци, които разрушиха покрива над сцената. Така тя стана неизползваема. Ще направим един огромен проект, който ще охвани сцената, сценична механизация. Виждате, че шнурбодена отгоре е изгорял. Това означава, че всички те чиги, 32 чиги не работят. Ни тук не може да имаме оперен спектакъл. С проекта са се заели редица специалисти, които трябва да изготвят анализ, а те вече са готови с решение относно покрива на сградата. Ще бъде изграден временен такъв. Това, което би трябвало да се реализира, няма да бъде нещо блестящо, но то ще бъде достатъчно да се запази всичко, което е отдолу. Един ламаринен покрив правим по очертанията на съществуващия, като избягваме така наречените седящи улуци, които са били причината за наводняванията преди пожара и са създали дискомфорт, защото тяхното изпълнение изисква много висок професионализъм. Временният покрив не трябва да стои повече от година и половина. През това време трябва да се започне работа по цялостната реконструкция на сградата. Не може да правим покрив, пък основите да не са сигурни. Не се знае кога може да дефектира, така че да се получат по-големи пропуквания, които да донесат по-големи бели. Артистите не се отказват въпреки предизвикателствата. Те репетират в филхармония, а спектакли ще изнасят в доходното здание. Тук работят, живеят и правят изкуство много достойни хора. Хора русенци с много висока класа, където много пъти съм видял и съм бил щастлив с тяхния успех, за което се гордея. За момента не могат да се определят финансовите средства, които ще са нужни, но най-вероятно те ще са милиони. Част от тях ще дойдат от обезщетението на застрахователя, а за останалите операта се надява на помощ от Министерство на културата.